Добър ден от Автосервиз Карайонов. Днес сме на тема хидравлична система и електрическа система. Довършваме си БМВ-то, останаха и някои дребни щрихи. Правим генератор, стартер, хидравлична помпа, казанчето за хидравликата и вече си издаваме двигателя към клиента. И очакваме колата с монтиран двигател да я запалим. Нека да проследим процесите заедно. Така, това са ни частите подготвени вече за сглобяване на стартер, генератор, хидравлична помпа, казанчето на хидравликата. Абсолютно всичко е почистено, боядисано, излъскано, подцинковано, готово за събиране. Преди това нека да ви покажем в какво състояние бяха, какво установихме при разглобяването на всеки един компонент от тях. Както виждате, състоянието им беше повече от ужасно. Успяхме да постигнем доста големи резултати. В следващите минути ще видите какво точно сме направили. Така, отворихме генераторчето, доста износено. Има износни лагери, износни четки, износни писти. Ще видим диодния блок на какъв хал е. Ще видим какво можем да спасим от него и вече ще видим какво ще стане. Нека да продължаваме с другите неща. Така, разглобихме стартърчето, то се оказа, че не е чак толкова зле, може да мине само с едни четки, един включвател, евентуално ще видим каква марка намерим и почистване и събиране. Сега се захващаме с хидравличната помпа. Ще я поизмим малко външно, за да не напълним цялата с боклуци при разглобяването и ще продължим с разглобяването. Така, поизчистихме малко от малко. Сега ще отворим и ще видим, има доста течове, има луфтове. Ще видим какво се случва вътре. Така, успяхме да се отворим хидравличната помпа. Ситуацията при нея въобще не е страшна, често казано. Ще иска само комплект уплътнители, защото тече от всякъде. Почистване, полиране, подцинковане и почваме да сглобяваме. Сега ще видим какви точно части ще успеем да намерим за трите агрегата и в момента на сглобяването се връщаме в кадъра. Така, започваме с казанчето на хидравликата. Марката е ZT в случая. Беше в окаяно състояние, оригинално е подцинковано, затова и ние отново го подцинковахме наново. Мисля, че се получи много добре. Какво е интересно при това казанче? Интересно при казанчето е, че при хидравличната система всъщност с миеш филтъри. Много от старите автомобили, BMW, Mercedes, които използват хидравлика на ZF, имат филтър на хидравлика, както и новите. При този модел филтър е миещ.
Нищо особено като събиране. Много простичко, много елементарно и в същото време много ефективно. Така, идва ред на стартерчето. Разглобено, почистено, готово. При него нямахме някакви особени усложнения. Наложи се да сменим втулките с нови. Старите бяха доста разбити. Двете втулки сме сменили. Четки като цяло бяха в много добро състояние, но самия блок на четките имаше един проблем, че нитовете са почнали да се разнитват и четките мърдат. В този случай предпочитахме да вземем просто нов държач на четките с четки. Тук нататък следва събиране. Така, стартера ни е готов. Само една проба. Всичко е нормално. Продължаваме с генератора. Работи чудесно. Така, след стартера дойде ред на генератора. Събираме го. При него нямахме кой знае какви неща. Наложи се да подменим лагерите, защото бяха износени. Обработихме малко колектора, сменяме и четките и общо взето сме готови. Всичко е подцинковано, боядисно и готово за събиране. Да действаме! Така, ред е на хидравличната помпа. Всичко е готово, подготвено. Нямаше кой знае какви износвания в нея. Сменили сме опръстените и сеймеринга. Нека да почваме да я събираме.
Така, готови сме с хидравличната помпа, върти се идеално, капваме масло и я слагаме на мотора. Така, генераторче готово. Стартер готов. Хидравличната помпа и тя е готова. И казанчето и то е готово. Толкова от нас за днес. Ако ви е харесал клипа, шервайте, лайквайте, абонирайте се и друга седмица нов клип.